В момента е 4 следобед. И коцата е 75,7 кг и изглежда по този начин. Утре 7 часа трябва да бъде 70 кг. Точно. 6 часа след първата тренировка. 74,4. Напредваме. Специални атрибути за свалянето. Ще запазим в тайна. Клипче в 7 без 15. Ето ми на колко са. 70 кг. Официално вече готов. И как изглеждаш? Свеж като мърля. 15 часа вечерта. Преди лягане 71,8. И изглеждаш как? Добре. Финален клип вече след възстановяването. Да видим колко сме килограма.